Добър вечер! Утре ще бъде предимно слънчево, а сутринта почти тихо. Дневните температури ще се повишат. Минималните в повечето райони ще са между минус 2 и минус 7 градуса, в София около минус 7. Около река Дуна ще се образуват краткотрайни мъгли. Слаб вятър от юго-запад ще повиши максималните температури, които в по-голямата част от страната ще бъдат между 2 и 7 градуса. При вечер ще започне бързо увеличение на облачността. Атмосферното налягане ще е по-високо от средното за месеца. Над планините ще духа умерен вятър, който през деня ще се усили. Ще бъде предимно слънчево. Максималната температура на 2000 метра ще е около минус 4 градуса. През деня над по-голямата част от Балканите ще бъде слънчево с по-значителна облачност в Сърбия и северо-западните райони на полуострова. Ще настъпи затопляне. Валежи от дъжд ще има в Португалия и Западна Испания. Превалявания се очакват в Централна Европа, Англия и Италия. В източна Полша, Беларус и северната половина на Европейска Русия валежите ще са от сняг. Над Франция и източната част на Испания ще се задържи предимно слънчево. У нас четвъртък в планинските райони на Западна България ще превали сняг. Температурите слабо ще се повишат. Петък вероятността за валежи е малка. Вятърът ще се ориентира от северо-исток и с него отново ще проникне студен въздух. В събота ще е предимно слънчево, сутринта доста студено. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!